Тигърчето е български игрален филм, детски семеен, от 1973 година на режисьора Мариана Евстатиева Бьолчева по сценарий на Васил Акьов. Оператор е Петко Петков. Музиката във филма е композирана от Васил Казанджиев. Сюжетът на филма разказва за родителите на 5-годишния Димо, които са по цял ден на работа. Баба му, която се е грижила за него, умира и той тръгва на детска градина. Момчето не е свикнало да общува с други деца и трудно се приспособява към новите условия. Един ден Димо напуска незабелязано детската градина и започва да обикаля улиците на София. Пред него се открива пъстър, многолюден и интересен свят. Учителката от градината и родителите му са силно разтревожени, но най-накрая го откриват. На сутринта Димо сам тръгва към детската градина, където вижда как довеждат ново дете. Филмът получава втора награда за сценарий на седмицата на детската книга и изкуство за деца в Ботевград през 1974 година. Актьорският състав на филма включва Владко Василев в ролята на Димо, заслужилата актриса Невена Коканова, която играе ролята на Джина, майката на Димо, Васил Михайлов, Колю, бащата на Димо, Емилия Радева, учителката, Лидия Вълкова играе ролята на директорката, Вълчо Камарашев играе ролята на старши лейтенант Петков, Любка Енева играе ролята на Деси, Михаил Милчев, като Мишо Милчев, играе ролята на Пепи. Във филма участват също и актьорите Андрея Спарухов, Александър Лилов, Павел Васев, Леонтина Ардити, Грациела Бачварова, Райна Петрунова, Красимира Апостолова и Богдана Вольопе, като Богдана Вулпе. Режисьор на филма е Мариана Евстатиева Бьолчева, сценарий на Васил Акьов, оператор Петко Петков, редактор Веселин Панайотов. Музика заслужил артист Васил Казанджиев. Звукооператор Методи Щерев, художник Виолета Йовчева, монтаж Ани Радичева и София Гугушева. Втори режисьор е Ани Петрова. Асистент режисьори са Надя Паскалева, Цветан Драшански. Втори оператор е Константин Чернев. Асистент оператори Пламен Сомов и Димитър Делов. Комбинирани снимки Иван Манев. Грим Агнес Казасова и Магдалена Караманова. Фотограф Тодор Костов. Директор на снимките е Весела Димитрова. Дистрибутор Българска кинематография, студия за игрални филми, творчески колектив Средец от 1972 година. А сега, уважаеми зрители, ви поставям на следното изпитание. На снимката виждате младеж, който е известен и в наши дни, и ако искате да разберете кой е той, можете да се абонирате за нашия канал, а ако имате подозрения кой е човекът на снимката, пишете долу в коментарите. Довиждане и ще се видим скоро в следващото видео. Хайде, закъснявам за работа, не разбираш ли? Кога ще свърши тая работа? А на тебе пък вечно ти се спи.